Добре дошли в нашия канал Smart City Cooking. Днес ще ви представим топ 8 причини защо е време да си купите ерфрайер или въздушен фритюрник и да превърнете вашето готвене в по-здравословно, по-бързо и по-удобно изживяване. Без значение дали сте професионален готвач или начинаещ, този иновативен уред ще промени начина ви на приготвяне на храна. Нека започнем с нашите 8 основни причини. Първо, по-здравословно готвене. Ерфрайер или въздушния фритюрник използва горещ въздух за приготвяне на храната, което намалява нуждата от добавяне на мазнини. Това прави яствата по-здравословни, като същевременно запазва вкуса и текстурата им. Също така, този тип готвене намалява калорийния прием и съдържанието на наситени мазнини в ястията. Второ, по-бързо готвене. Въздушният фритюрник нагрява по-бързо от традиционните фурни и печки, което означава, че ще можете да приготвяте ястията си за по-кратко време. Трето, по-консистентни резултати. Въздушният фритюрник разпределя топлината равномерно, което води до по-равномерно изпичане при готвене на ястията. Четвърто, по-малко миризми в кухнята. Готвенето с въздушен фритюрник произвежда по-малко миризми в кухнята в сравнение с традиционното пържене в тиган или готвене във фурна. Пето, полезно почистване. Мнозина въздушни фритюрници имат незалепващо покритие, което прави почистването след употреба полезно и бързо. Шесто, многофункционалност. Въздушният фритюрник може да се използва за готвене на различни видове храни, включително месо, зеленчуци, картофи, сладкиши и дори риба. Някои модели имат допълнителни функции като печене, грилуване и дехидратация. Седмо, по-екологично готвене. Въздушният фритюрник използва по-малко енергия от традиционните фурни и печки, което го прави по-екологичен избор за готвене. Така можете да намалите месечната си сметка за ток. Осмо, по-удобен и безопасен уред за готвене. Въздушният фритюрник или ерфрайер е по-удобен и безопасен за употреба в сравнение с традиционните фритюрници, тъй като не изисква работа с горещо олио. Тези предимства правят ерфрайер или въздушния фритюрник привлекателен избор за хора, които търсят по-здравословни, бързи, лесни и екологични начини за приготвяне на вкусна храна всеки ден. Ако сме ви били полезни в решението дали искате да си вземете ерфрайер или въздушен фритюрник, то ще се радваме да харесате това видео и да се абонирате за канала ни Smart City Cooking, за да може да получавате известия за още полезни видеа в бъдеще. Също така, можете да разгледате и тази книга, в която ще откриете над 100 бързи и лесни рецепти специално подбрани за въздушен фритюрник. Всеки може да си я купи, като отиде на линка под това видео или се обади на посочения телефон.